Здравейте! Това е четвърта, последна част на предаването Документите с мен, Антон Тодоров, по телевизия Европа. Преди да продължа с частния случай на началника на военното разузнаване 43-44 година, който е вербован няколко години преди това от НКВД в качеството му на военно аташе в Букурещ, ми се иска да довърша третата част с едни особено скандални документи. Ще ги покажем на камерата. Ето този документ. Справка. С която се дава на Васил Илиев. Това е един от съветските агенти на ГРУ. 40-те години. В уверение на това, че същия от март така да. И вижте сега какво пише долу. От 39-та до 9 септември на платена партийна работа по съветското разузнаване. Сегашната му справка се дава за признаване на трудов стаж. Тук е втори подобен документ, който има същото предназначение. Той трябва да докаже, че работата му като съветски агент на Стефан Богданов, той е бил и началник, шеф, резидент на резидентурна група или на няколко резидентурни групи след това, тази му работа срещу България да му се признае за трудов стаж. Госпожи и господа, другарки и другари, такова чудо невиждано не мисля, че има в световната история. Предатели, които са работили за враждебна сила, която след това окупира България, като техни агенти, в един момент да получат времето, за което са работили в кавички, предавали са страната си, да им се признае като трудов стаж. Става дума за стотици такива агенти на Москва, които след 9 септември, тези, които оцеляват, започват да получават и пенсия, и предателската им дейност е смятана за трудов стаж. Невероятно. Стефан Богданов, вече говори достатъчно за него, но ми се искаше тези документи да ги покажа, защото това е нещо уникално, което няма аналог според мен. Ще ми бъде интересно да видя в друга страна, в която националните предатели им се строят паметници, опазват се от държавната власт. Всеки, който се опита дори да проговори на тая тема, бива заклеймяван. Не говорим да поиска премахването на тия паметници на национални предатели. Това са кадрови или съответно нещатни сътрудници на военното разузнаване на съветите, на външно-политическото и на тъй нареченото партийно-коментерновско разузнаване. Няма място. Ако ние сме страна, държава, ако сме нация, която има елементарно достоинство, ние би трябвало всичко това да го премахнем. И тук не става дума за див пещерен антикомунизъм или подобни глупотевини, с които ни заливат същите тези, които по това време, вече показах техни самопризнания, са работили в полза на нацисткото и на съветското разузнаване, разнасяйки куфари, стотици хиляди долари по това време. Днешни пари, това са десетки хиляди тогава, това са стотици хиляди долари в днешни времена. И тези хора не се представят като модели за подражание, за поведение. Те ни дават оценки днес, моля ви се, че ние сме били фашисти. Същите, които са сътрудничили на национал-социалистическа Германия и на национал-социалистическа, само че интернационална, болшевишка съветска Русия. Недопустимо е това. В тази последна част ще стане дума за един изключително интересен случай, както вече подсказах. Стефан Савов Недев, това е човек, който доживява до дълбока старост. 81-ва година му отпускат персонална пенсия. Ето да покажем решение Б, номер 30 на секретарията на ЦК на БКП от 1 октомври 81 година за отпускане на персонална пенсия на Стефан Недев в размер на 100 лева месечно. Това долу-горе беше заплатата на майка ми по това време. Така, как се стига до това и кой е Стефан Недев? Стефан Недев е роден на 27 октомври 1897 година. Бил е военен, част от военния съюз, раняван по време на Първата световна война. Изобщо с дарби, с данни да стане един истински символ на онези български военни, които нямат много общо с днешните. Не ме разбирайте като крайен критикар, но поставете снимки на днешни военни, които срещате по
улицата с военни от това време и то, както се казва, всяко нещо се познава в сравнение. Сравнете началника на щаба по това време с началника на отбраната, пенсионера Боцев, в днешно време и ще разберете за какво говоря. Не давам оценки, само ви правя методологически уточнение как да стигнете до истината. Та, Стефан Нелев е давал данни за един много храбър офицер, който е бил между другото разпознат от Военния съюз и става част от Военния съюз, от неговото ляво крило. Знаете, че в Военния съюз по онова време са и бъдещия професионален преврат Таджия, Кимон Георгиев, по онова време са представители на армията, офицери, които една голяма част от тях се нахвърлят срещу партийния модел в България през 20-те години и всъщност 19-майския преврат, който се прави от Кимон Георгиев и компания, представлява отблясък на тази идея, че партийният парламентаризъм се е провалил. Това не е днешна, така да се каже, фраза, не е днешна мисъл на хората, които настояват и днес, че парламентаризма в България се е провалил и трябва да намерим някаква алтернатива, била тя президентска или даже някой говорят за силна ръка диктатура. Това го е имало много пъти в историята. Много дълъг е разговора защо непрекъснато, периодично, циклично зацикляме като една зациклила плоча на едни и същи грешни неща, при положение, че имаме личния си опит. В крайна сметка някой беше казал, че умните хора се учат от грешките на другите, а не от своите грешки. Ние очевидно сме по-зле, защото нито от грешките на другите се учим, нито от собствените си грешки. Няма алтернатива на парламентаризма, няма алтернатива на партийната парламентарна демокрация. Това да го знаете от мен. Дано да не ви се налага да живеете в другото време. Представете си някои от президентите, които бяха начело или са в момента и си ги представете като безразделни владелци на държавата България, като хора, от които зависи всичко във висшата публична власт и ще разберете за какво говоря. За съжаление, някои неща в политиката и грешките в политиката напомнят на смъртта. Случат ли се, оттам нататък връщане няма. Както го беше казал по друг повод един полски дисидент, да се опитваме да поправим пораженията от тоталитаризма, комунистическия в източния блок, е все едно да се опитаме от бъркани яйца да направим яйца или от рибената супа да направим риба в аквариума. Невъзможно е. Затова не позволявайте на хитрите сирени, левичарски, да бъркат с пинсети идеологически в мозъците ви и да ви внушават абсолютни небивалици, абсолютни глупости, които нямат нищо общо с реалната документална истина за българската и европейска и руска и световна история. Та отива 37-ма година, ако не ме лъжи паметта, Стефан Нелев е изпратен във Франция, за да учи френски. Между другото, тук трябва да кажем, че неговата съпруга е племенница на последващия генерал и, така да се каже, министър на войната, генерал Никола Михов, който ще изиграе тя съответно и той огромна роля в неговата кариера. Изпратен е 30-те години края в Букурещ, където е вербован и то по желание, забережете. Тук съм донесъл цялата разработка, в която между другото за пръв път ще покажа оригинален документ на КГБ, с който ще обясня каква е връзката. Ето това е оригинален, не знам дали някой от вас е виждал, документ оригинален от Комитет Государствени безопасности на руски. Няма, аз поне не мисля, че някой е показал в ефир, официален, оригинален КГБ-ски документ. Какъв е този документ? Това е справка от 80-та година, когато се готви даването на персонална пенсия на Стефан Нелев. Изпращат искане до КГБ и до ГРУ в техните архиви да
кажат дали това, което има тук при нас, се потвърждава. И ето в тая справка 2239 КГБ, отговарят от 18 ноември 80-та година, съобщаем, що в декабре 1979 года в адрес министра внутренних дел СССР поступило писмо от българского гражданина Стефана Савова Недева, в котором он съобщава, що така. Съобщава Стефан Недев, че е работил за съветското разузнаване. КГБ правят проверка. В хода на проверката е установено, че Недев действително е използван от нас в качество на източник за получаване на информация. След това, за известно време, като се връща в България, се отклонява от сътрудничество и след това започва отново да работи. Сега, интересен е фактът, че в документ, който е написан от самия Стефан Недев, апропо, той оставя и мемуари, които бяха публикувани 97-ма година от университетско издателство и Прекръщени илюзии, така се казват мемуарите му, много рядка книга, между другото. Търся от няколко години и сигурно ще я намеря. При мен всяка книга, когато откривам, има собствена историята. Ето той описва в тези документи начина, по който се е самопредложил на съветската резидентура. Са много листа, ще прочета само една част от тях. Той се предлага всъщност на съветската резидентура в Букурещ, където е военно аташе. Бях посрещнат извънредно сърдечно от временно управляващо посолство Павел Кокулев и секретар Александър Лунин. Установиха се редовни приятелски връзки на взаимно сътрудничество. Още повече, че те нямаха военен аташе. Всъщност той замества онова, което е трябвало да прави военния аташе тогава по това време. Бидейки българско военно аташе, той предава цялата информация и за Румъния, и българска, която идва в това му качество, на руснаците там. Интересно е, че самия той описва какво е получавал от руската резидентура. Той казва, че негови колеги си позволили да вдигнат голям шум, че получавал сумата от 300 000 лей за това, че е работил за съветското разузнаване по това време. Представяте ли си моралния облик на един човек, който е имал възможността и е демонстрирал в началото на кариерата си военната не лоши дарби, смел, очевидно, куражлия човек, раняван, оцелял в Първата световна война, който за него получаването на заплащане от чуждо разузнаване очевидно не е проблем. Той дори се опитва така, държи тон, защо му се държи пък на него сметка, че е вземал по 300 000 лей от руснаците в Букурещ. Така или иначе, се завръща в България и става първоначалник щаб на Първа Софийска армия. Ето сега в една справка, която е докладна записка. Всъщност това е справка, докладна записка по целия казус Стефан Недев, който обобщава всички документи в български и в съветски архиви на ГРУ и на КГБ, до секретарята на ЦК на БКП. Подписана е, след това ще видите от кой, от човек, за който стана дума в предишното предаване, Велко Палин, началник на военно-административния отдел на ЦК на БКП. Ето цялата справка. Ето втора част от нея, в която се цитира второ писмо, подписано лично от председателя на КГБ Андропов. Че наистина в архивите на КГБ има доказателства, че той е работил със съветските органи на сигурността, казват на този сленг, не тайните служби на съветите. Та, генерал Михов, който е роднина на неговата съпруга, всъщност братовчет на неговата съпруга, не тя племенница, както казаха, братовчет на съпругата на Недев, му помага и през 43-та година го назначават за началник на разузнавателния отдел при щаба на армията. Това е огромно дело, аз не мога да дори да го нямам време да го изчета пред вас, но накратко да кажа. Оказва се, че още в Букурещ, 38-9 година, когато е аташе, германското контрразузнаване,
Значи контраразузнаването на Абвера, на военното разузнаване, контраразузнавателният отдел го засича в контакти с съветската разузнавателна структура там и през доктор Делиус информират всички възможни фактори в България. Включително казват на генерал Никола Михов какъв е този болшевишки агент, който слагаш начало на военното разузнаване. И забележете, това самия Стефан Недев го описва в дългото пространно изложение, което го има в цялостното дело по неговия случай. Никола Михов казва, да, аз знам, че е сътрудничал със съветите, но той е така роднина на моя братовчетка, в смисъл той е съпруг на моя братовчетка и като такъв аз ще мога да го надзиравам по-лесно. Няма никакво значение, че бил работил за съветите, което за мен е напълно необяснимо поведение на тогавашния министър на войната. Сега, не бива да правят някои заключения, че и Михов е бил свързан. По-скоро това е отблясък на толкова познатата ни братовчетска история. Помните, че имахме един премиер, който каза, че всички сме братовчеди в България. И очевидно това нещо води началото си от тези времена, дори да не кажа, че и по-рано. Така, през юни 44-та при правителство на Багрянов, този Недев е освободен от длъжност като началник на разузнавателния отдел и изпратен в Скопие. Сега започва нещо много интересно, след като съветите окупират България. Недев е осъден на смърт от 4-ти върховен състав на Софийския народен съд. Той е можел да избяга от Скопие, където е бил, където посреща 9 септември. Александър Цанков му е предлагал да замине с него. Стефан Недев отказва. Връща се в България, веднага го хващат. Не знаят какво е правил, затова го хващат комунетата и го осъждат Софийския народен съд. Обаче, много интересно е, че той автоматично след това, в момента в който е осъден, в същия ден буквално, идва специална депеша от Съюзната контролна комисия, съветския генерал Вул в България, генерал Вул, който всъщност е генерал губернатор на България, команда всичко, никой не може да му откаже нищо, нарежда да бъде освободен Стефан Недев и го взема в централата на Съюзната контролна комисия, която се намира някъде по улица днешната Оборище. Там Стефан Недев прекарва една година, спасяват го, т.е. не го убиват, както е бил осъден на смърт. Отменят смъртната му присъда под натиска на съветската окупационна власт в България. Осъждат го на 15 години, които и тях не лежи. И в един момент е освободен, като по времето на комунизма му забраняват да получава пенсия. Вербоват го за агент на ДС. Между другото, пише го в това дело по случая Стефан Недев, него и съпругата им, му и им позволяват да се занимават с частен бизнес. Какъв е частният бизнес? Дали са им право да имат малка работилница, която да правят пощенски пликове, хартиени кеси и други подобни, от които са успявали да оцелеят. В един момент през 70-те години им отпускат еднократно помощ 3000 лева, което си беше много сериозно, беше половин апартамент по това време. Той се продължава дейността и, както видяхте от първия документ, 81-ва година със специално решение на секретарята на ЦК на БКП, на Стефан Недев е отпусната пенсия от 100 лева, която той получава още няколко години преди да почине. Това е историята на началника на военното разузнаване на царство България в най-важния период, периода между 43-та, 44-та, юни 44-та година, съветски агент начало на нашето разузнаване. Много хора ще кажат, имало е и други, сигурно да, имало е. Говори се и за Иван Стаменов, само че Иван Стаменов, нашия посланник в Москва, за него нямаме такива документи. Базират се твърденията, че той е бил вербован 34-та година в Рим, като трети секретар в посолството. Откъде излезе тази информация? Ако си, тя, които са чели от вас, спомените на генерал Судоплатов, Павел Судоплатов, главният терорист на Кремъл, така да се каже,
Там той е описал, но не дава нито един документ. Тоест, ние трябва да повярваме едва ли не на думите на Судоплатов. Пак ви казвам, че за мен това не е 100% гаранция. Говори се и за Иван Маринов, военния министър, последните дни преди да нахлуят съветите, също няма доказателства, че е бил съветски агент. Правим косвени заключения. Не успях вътрешно да кажа и една, сигурно десета от това, което има в архива ми, в тези изследвания, това, което държа в главата си. Така че темата ще я продължа със сигурност. Радвам се, че бяхме заедно. Пожелавам ви успешна събота, неделя. Гледайте повторението в неделя от 16 до 18 часа на документите с Антон Тодоров. И да направя анонс и на следващата тема. Следващата събота е 3 март. На 3 март за какво друго да говорим, освен за освободителната руско-турска война 1877-78 година. Така че това ще бъде темата за следващото предаване. Да изпишем, колеги, преди да приключа и имейла. anton.todorov@mail.bg. Това е моя имейл. Всички, които се смятат за достатъчно ангажирани с темите, за които говоря, които искат да получават документите, които показвам, пишат ми един имейл. Изключителни имейли ли получавам, не съм очаквал, че може да има толкова задълбочени и толкова навътре в материята хора, които ми доставят истинско удоволствие общуването с тях. Край на предаването за днес. Изключително ми беше приятно. До следващата събота, когато ще си говорим за руско-турската война. Хубава събота!